أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल Zardib Corona каквото има в света в свои и другите и всички са притеснени. Хората пишат писма и за своите проблеми. Любими мини и близки разказват, че те са болни и те са за болест, каквато има. Много хора за своите притеснени и има други болести. Едно слово да не сегашния болест, сегашната болест. И хора имат болест в джамата. Тези мнения има в свят. Мисля, че мен че какво става и какво ще за това е знаем, че какво е но в Корана вайки положение и състояние и че какво разбира 20 години 100 години тези и казвайки изпитания हुआ този че пред на болест проблеми но такава епоха тите на са отворени също от много че Месия неговото идване и когато той на света тези болести и в света сения проблеми много
И इंसान को मैंने अमूमी तौर पर проблеми то е че давай на своя то ти е създал човешки в положение по себе си трябва да се пред Бога и също да казва няколко болести и проблеми са такива, които идват в и всеки има част от тези проблеми. Муслим Мауд Разилан каза, истина някои изпитания за нас в света живеем много неща на тези болести има ние сме някакво от това, саме в това и тези неща на нас няма да стане те джамати проблем да косват на традициите на вярващ всеки пред Бога положение, дейки него да благодарен и помощ. То ви каза, че ние в особено трябва да се намерят своя Бог, него сърдие и благодар. Трябва да повече пред това всеки Ахмади да се навежда, трябва да се опита да се навежда това някой хора и тълкувата че то знак, тази знак и няма нужда че да си да лекува такива неща мнения, които наряват на другите. Ние не знаем дали това е знак или не, но обикновено казваме, то сега преди няколко лични проповеди в тази болест, че тайна небето проблеми с решавани. След идването на Масия алейхиссалам обикновено казваме обещания Мусалам за неговата проход и в то имаше чума сравнявам да казваме, че нези, който къде са болни или минали са стади, те нямаха кой няма да каже такива чума в общане след това знак от и пророк саллаллаху алейхи че онзи умре с чума като мъчи, но тази чума беше един знак и Аллах на обещания също силно за този знак и той също
То е семата чума, които бе време. Също бистрата слава на джамата जमात को फरमाया मुफ्ती साहिब да се в вестник, कि че се моля за му दुआ करता हूँ да ги пази जारी रखे да, अगर но कुरान करीम но то कह रहे анието идва от Бог. शब्दों के साथ Знание, кога същите хора добри फिर това е от няма да някой. Те също действат както каза, че това е на Бога. Това така след това се फिर आप फरमाते हैं देखो हज़रत नूह का तूफान सब पर पड़ा времето на Нух беше изпълнителните хора и жени знаеха това е предвидено, но и неговото вяра. След това той каза, има джихад, когато победи бяха за वास्ते निशान истина. जिहाद निशान Салам после участваха и мъченици. И така времето на халифа джихад сражения, но обикновено издаваха. Но आप फरमाते हैं всички неща нации за няма но каза, но така битка с мусулмани да станаха убити. Това джихад бе, но мусулмани също убити. Мусулмани, които бе मुसलमान जो मारे गए беше мъчен. शहीद कहलाया आप फरमाते हैं ताउन Един за нас истина. मुमकिन है Някой нашите станат си. Най-първо कि सबसे अव्वल да изпълняват अल्लाह को अदा Бога. Те и от желание и след това да истинската вяра и плачейки пред Бога молете. Яно да стане един ना हो има такъв ден, когато вие всеки не молите пред Бога. След това той казва. След това कि इसके बाद и също гледате. Всичките शहरियत आते हैं वो как трябва да себе си и फरमाया някой от вас, ако чума हो जावे и с неговите वाहिकीन के милост към него и с खिलवाई के साथ приятели и да имат да ги помогнат и за това лек свърши на него. हर किस्म की कोशिश Но трябва да किया, लेकिन याद रहे е милост, कि ये माने कि उसके че негото или неговите дрехи откосвате и себе си от тези बचना भी जरूरी है и пазете тези неща да вас. बस इस बात Думи ние трябва урок, को लेना चाहिए कि जो भी че онези, които помагат, те उनको терно трябва, както маск не е, другите трябва да пазите बिला वजह и да не отиват в домовете без не както също е за неща. आजकल ये Тук въпреки за в парка и се среща
само това и трябва разход отивайки в парк правете да се събира. Това не е позволено. Давата много се не към това. Сядайки държавата, че за ексерсайз схода отива, това пеша отива или на колите са които отива позволено. Някога те забраняват колите да паркират. Колите не са забранени. Паркирате. Но Ахмад да ще удържават. Но доброволно на чета работа. И те пазят неща и се да вършат работа. И да пазят себе си, да не хвърлят себе това нещо, това грамотно нещо. Това обещание Ислам каза, че сте тази болест за него. Не трябва него овия кафе мъченик тук да лява и за новия в неговото време тогава той и то каза домовете чистите особено той това и също чистота на домовете дрехите и всичко особено държави, ето на улиците да тече, да пречисти тези места също. И особено Слата Васалам каза, че най-първо чистите се връзка. Зато такава състояние, който тази болест има и всички действат, като хората пишат. Особено се обръщаме на тези неща. Винаги трябва за нас е вратата, пътя за молитва. С тие. Аз не виждам Бог, че Бог за нас вратата пътя за молитва. Приема нашите. Ако се навеждам, то няма молитва. Както ще то кой знае. Обикновено себе си ими роднини за джамат. Обикновено за се човечество са много тях Ахмади при тях нямат тези нямат неща. Те нямат нека Бог и бъде милостив с джамата в ние, че да пристигне и Ахмади. Но може би че
няма да бъде пълнена свършена. इलाज की सहूलतें Въпреки да храна и лекарства и работи, ние също यहाँ तक कोशिश करते हैं че на другите कि गैर също и удобства, лекарства и да ги дадем. जहाँ जरूरत है पहुंचे और И без बेगरज होकर и нещо от тях. Ние се особено само оста си работи, но може फिर भी и дей मीडिया के जरिए или नाम निहाद और някакви дите, то служат защото дават храна и лекарства, те тази своя помагат, че да бъде отворен за техния हाल Ние се обръщаме тези обвинения. Бог अल्लाह ताला на дения и हमारे जज्बे को जानता है फिर मैं कहूँ че कि आज много се моля. अल्लाह ताला Нека мата को हर и член на и мат तौर पर समाज को да пази अपनी हिफ्ज़-ओ-मान и на ये भी възможност се молим और दुआओं की и нашите молитви. तौफीक अता फरमाए जो अहमदी Искам да казвам, मैं चाहता हूँ बात няколко хамди бизнеси, कि जो че अहमदी някои, които имат бизнес में हैं в тези वो इन दिनों में на своите चीजों पर गैर जरूरी да не вземат пари, давайки нещо, और да не цените, बनाने के особено за храна, тези, които са свързани с храна, повече се, इन चीजों को че е малко нам как और यही इंसानियत की खिदमत के दिन है профет कि हज़रत मसीह मौला इस्लाम ने भी трябва да имат милост, честото да се की अदायगी के дават за тези дни. और इस जरिए से Тези дни са ние може да получим на Бога. Бог на всеки, който भी कारोबारी остава да फरमाए वो че да повече сени с милост के तहत да продължават вършат своя бизнес в такива положения. Сега аз в गुज़िश्ता दिनों बहुत होने वाले тези дни е много и съм Господь Срема Саиса сказано на него 5 април 5 अप्रैल को инна лилlah ва раджиун Срема Саид नासिर अहमद सईद साहब 750 година Даска Кот हुए थे वहाँ के беше той беше роден पैदाइशी अहमदी фил много и клас той क्लास से तालीम हासिल върши 1973 година в Муряма в कारकुन на система и той 1983 में трета година ये четвъртия халиф मुसीर आबे Сальманата след 80 година 85 में मुसीर आबे की че मेरा ख्याल четвърта година Фатул Мусин и тия халиф пресед той е местал Осман Лондон नाम देते हैं उम्र के लिहाज से उनको अक्टूबर दफ्तरी कार्रवाई в октомври 2010 свърши своята работа.
носи इन्होंने रिटायरमेंट के बाद своите ड्यूटी के फराइज को अंजाम देते रहे और словите на Бога. फजर से Халиф до халиф वक्त तक इनको върши работа. Саид Сахиб много атрибути, के मालिक थे много ईमानदारी और मुस्तकिल अच्छे से своята ड्यूटी से अंजाम देते थे хилаф. Имаше истинска обич. Изоставя Сун Бегам, син बेटा है खालिद सईद и неговите деца. और उनके बच्चे Саид, खालिद सईद साहब के Халид Саид, доброволно работа за халифа. Нека अपने नासिर सईद साहब के да му даде да свърши баща си, да даде търпение на нас Саид Сахиб. До ден на нас Саид नासिर सईद साहब के महमूद साहब जब हमें Махмуд Саид беше в армията. और इनके हम उम्र ही Той हैं कि नासिर на една възраст उनको कहा कि той каза, че отива и в и да върши някаква. Той каза, че ще вземам работя за джамата и ще им взаимоделие и върша сито. Това той мата и работник ни пишат हमारी लिखते हैं всичките родени. На всички обичаше и на роднините इमदाद भी करते रहते थे फास्ते खास шукур. के पुलिस साहब हैं Той работи, के कारकुनों कहते हैं той пише कि 1900 година से ठाक до 90 не работих с винаги और हमेशा उन्हें и खिलाफ वफादार гледах на обич към и почти и чрез своята работа най-добрия начин и на време, че преди време идваше ние то имаше някакви и тези неща така последвите да пазим и скрити съобщения да разказвате от Фасте Хас. खास उन्होंने Той пише जो लिखा है Господин Насасай, че има данността и работа много добър. Неговата रूह का मैवर принадлежи халифа Ахмади. ये लाइशों से Не нямаше желание. Той иска намерение и сам на религия. दिली ख्वाहिश Че той да умре на врата и така бе. Има той беше बड़े हुए थे अपनी मिसाल и големи появаше कभी होंठों पर и устата никой винаги हमेशा подчинява उनकी तमीम को अपना फर्ज जाना заповед между всякакви. सब Пример за онези хора дава своята религията. Наистина това е студент в джамия. तालिब इल्म है वो भी कि उनको Когато имаше तजुर्बा हुआ कि लोगों की ако имаше между хората, то е тези проблеми. किरदार अदा करते थे Един него е когато छुट्टियों में
някъде. Говори, उन्होंने जवाब че दिया कि खलीफा वक्त की служене на खिदमत है, към ड्यूटी देना, वही за един и има друг. नहीं होना चाहिए. Много писаха атрибути за обич, उसका जिक्र किया है. за предание. वो Нямаше много फायदे नहीं थे जमात, मामूली खिदमतगुजार होने के बावजूद но थे. на срещнаше вземе баджа каза, той имаше Германия, имаше много добър. Винаги бе служи на хората. Се радваше, помагаше на други. और उसमें दिली तस्लीम महसूस करते थे. В Америка, अमेरिका के Сиеда Вест, също така бе. उन्होंने भी लिखा Писма от страни ги разказва, че когато Америка дойде, много човек कि सारे उन्होंने и काम को भी много се рещате, беше сила на и ще с много начин. Залим Сайб आलम साहब हैं, उन्होंने लिखा की много смир преданост और то मेहमान नवाजी кога ще самият यहाँ पे също за इबादत का भी जिक्र किया कि मैंने देखा че тия хали беше земята कि मस्जिद में през нощта रात по време फजर के वक्त се плачейки ще за него. तो इनको देखा उनको. Аз हसनात साहब हैं, предишни अहमदिया, मामला दिया जिंदगी तक दानोस्त и намерение и се говори, че той има силна лихва, че е скромно, तो दूसरी तरफ но много често फिर कहते हैं उनसे खुदा अहमदिया के че председателя работих с का मौका मिला. उन्होंने कभी той е казал, че това е възрастно като млади хора कराते थे और пише, че много कभी लिखते हैं कि मैंने कई दफा देखा че нямаше търпение, कि उनसे कोई че той е по да има разлики, както му аз ще работя. मैं भी ड्यूटी दूंगा. अपने малките хора с много и с обича, प्यार से पेश आया करते थे. че ние се срещаме, когато той ще на тях. Момчета доброволно работеше, बड़ी हौसला अफजाई करते थे. той каза, че най-хубаво कि लोग बातें करते हैं कैंप правейки той е хора, आपकी ड्यूटी होता है молитви, те тренинг थी आपकी वो बेन че преданост молитвите и имаше. Така той върши работа. Той каза, че हमेशा къде бяхме и казваше, че има Бога. Той каза, от ския деск कहते के साथ също пише, че वो हमेशा себе си на бедните ये करते थे. и на патите на хора на джамата.
своите бедни брати и сестри за тяхното ниво. Те да ги и един атрибут е гостоприемен на годишно. Това е много хубави атрибут. Гостите на събрание ги уважават. На много без съмнение Саут Централ и други държави всеки сутрин ги показва къща. Имаше с тях и ги хранеше с начин. И всеки гост един джамият като подарък. Сахиб от Германия. Тоест другите атрибути на връзка с и говори с много добре. Всеки много ако някой друг работеше на него, но ги благодаря, че работеше халифа има за него. И винаги готов да работи. Болен, това също ще да се свърши своята. Той беше казал, че днес аз отивам на работа, защото беше много. Той имаше внимание към своята. Хамза тук много обича. Ще се спомня начин. Момчетата, пример, много трудно, вниманието за тази работа. Халифа е съвършен с внимание на халифа и това е на другите неща. Сахиб Синер Индонезия. Той каза, че колко с него сказва си колко хиляди толкова в Светия Халева. Че един път нията нямаше дрехите. Казаха на нас, ние той каза, ние сами че ние нямаме това други да измият. Той не е дал на другите да малки неща. Който дал това е особено вакф зиндагите им трябва да вземат Зафар господин Сабик Миюке той също пише че обращение да работи и че другите храна освен това и той ни на мен появаме на хай много умен кога ек свет от дар много свет ни фазат пише че да ни работих от 20
उन्होंने था и пред това фастех. Аз उनसे मैंने 38 години 40 साल писат. Три халифи 8 години работихте на мен. Работя като вас, който говори. उन्होंने कहा कि यहाँ Тук своите и уши और जुबान езика пари. के साथ बात Молиш ये जो है е всеки своя живот на Бога. Всеки बल्कि हर कार और и който религията, човек, който има някакво, това е много хубаво свет. И след това, работейки, के साथ ड्यूटी करते на него, थे работейки с के साथ ड्यूटी и когато идва от някой офис, трябва да върши както е заповед. И също почина, казваше на други. Не тълкуваш заповеди, ще стане така. हो सकता है वैसे हो सकता है Колкото जितना върха на него, така не яваше. И така ще на нас. करवाते थे और Ако каза, че फलां кощи ще как каза, क्या करते हैं как едно така ще करना है така се молиш. Е жив, дал здраве време да дойде. И така ще Бога किसी की करे अल्लाह ताला така от нас ऐसे ही Бог अल्लाह ताला да прощава, रूम से मखसूस получава него рая, жена, इनकी एहलिया को да даде здрав живот, да даде търпение हौसला भी на него. Преди каза, джамата да бъде винаги и потомство да бъде मैं उनको на него знае, जानता हूँ когато да служи на पाकिस्तान में всичките хора, सब लिखने वालों ने истина, когато писаха, че बड़े बेलौस чист, скромен होकर беше, съвършено подчиняваше. वाले थे Това положение साथ में हुई है хора не могат да назе. हो सकता Това беше съсето и също имаше हुई थी години стана. पहले भी Отиде са заха, когато ти болница, डॉक्टर ने दाखिल कर има удар, मिला हुआ है речен удар. Това те казаха. उन्होंने कहा Вирус също कि हमला हो गया е, अल्लाह ताला बेहतर जानता че той взе някой в болница, положението взе, है लेकिन बाद но след चंद няколко дни в и почина и отиде Бог, който има проблем с хората, не और ко близки अफराद можаха други участват. То вие, че он होम जो है като има पाकिस्तान бъде джаназе, जनाजा होगा इसलिए बार то жения जैसे मैं भी इनका जनाजा аз някой ще цитирам за него. Писаха него और писаха това е на сина. लिखा है कोई
тези бяха при него. И казах, служейки своя договор, изпълнява обещанието от този свят. Обещанието е прави изпълнили обещания. Тези хора, за които обещанието след Ислам казва, че те са нека на него част от всички Ахмади починаха с да ги проща на всеки Бог добър се молим всеки получава мир сърдие и на Бога. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر